На прага на изборите за посланията в политическите кампании ще си говорим с социолозите Елена Дариева и доцент Алексей Пампоров. Здравейте и добре дошли при нас отново. Здравейте, добре заварили. Замислих се, четейки така формулираната от продуцента ни Димитрина Златкова тема на прага на изборите, всъщност на прага, буквално вече сме общо взето тръгнали с единия крак да стъпваме на този прак и да влизаме в изборния ден. 9 дни. Това се замислих. Вчера изброих 10 дни, днес всъщност вече сме на 9 дни. Какво виждаме към момента и тиктакайки часовника на къде ни сочи по-вероятни нови избори след тези избори или възможност за конфигурация с оглед на политическите послания? Заповядайте. Всъщност, наистина, ключовия въпрос е на къде след това. Какво очакваме да се случи, какво е възможно да се случи като коалиционни стратегии след 10 юни, защото тази кампания мина, както и очаквахме, без някакви особено съдържателни и позитивни послания. Кампания, в която скачахме от скандал в скандал, започна грозно, продължи компроматно. Кампания, в която виждаме ГЕРБ СДС с едно така все по-изявено самочувствие, които правят срещи в големи зали с приповдигнато настроение, срещи в центъра, на които е лидера Бойко Борисов и на които основно се критикува втория, доскоро техен партньор в управлението Продължаваме промяната Демократична България. Те пък от своя страна сякаш са в кръгова отбрана още от самото начало на кампанията. Покрай записите, които изтекоха, нали, целта на това нещо беше да се удари основно по тяхната претенция те да бъдат носителите на новия морал. Защото това, с което започна този политически цикъл и протестите срещу модела на управление на ГЕРБ, това нещо не се е изпарило като очакване, но пък виждаме, че вече ГЕРБ излизат от тази стигматизация, в която бяха поставени от изолацията и наистина демонстрират по-високо самочувствие и амбицията да си влезат и като първи и да управляват със свое собствено лидерство след 10 юни. Следващите, ако продължим така да ги разглеждаме, ДПС пък водят изключително различна кампания на фона на останалите. Не влизайки в медийни дебати, кампания от врата на врата. Казахте, че говорим за... По-успешният вариант ли е това, обикновено? Доколкото дебатите в медиите не често прерастват в дискант, в едно такова многогласие и надвикване, когато трима или четирима говорят едновременно, ти не успяваш да отличиш думите на нито един от тях. И тогава нищо чудно, единственият печеливш да е отсъстващият. Защото избирателя, формирайки си впечатление от това, което очаква да чуе някакви послания от някакъв смислен дебат, всъщност единственото му спасение е да посегне към дистанционното. Така че при него казах, че заговорихме за посланията, при тях посланието е заедно с хората. Те наистина провеждат кампания, която е много близо до хората. Те също са с една така нараснала амбиция. Доколко това е обосновано, ще видим съвсем скоро. Възраждане стават все по-радикални в тази кампания. Вчера имахме още един нов информационен повод с поставянето на... с участието на Петър Волгин на медийно, не знам, мога ли да кажа телевизията. В БТВ със среда, конечно, имаха сблъсък. Така. Там той каза, че всъщност големия въпрос пред България е ще има ли война или няма да има нещо, което въобще не е така. И да плашиш избирателите с идеята да трупаш политически дивиденти, да плашиш избирателите с толкова сериозно нещо като войната е, меко казано, безотговорно. След малко ще продължим с останалите формации, които излизат на моментната социологическа снимка. Доцент Пампоров, какво виждате вие в политическите послания, в това на къде ще тръгнем след 9 юни, въпреки че пак съобразно сме хванали кристалната топка тук в студиото, но... Значи тя много добре... ние сме хванали кристалната топка, тогава ще хвана за последното ви изречение. Да. Хванали сме я просто защото има едни 30%, които не знам къде ще отидат. И не са малко. 30%, които могат да обърнат вота. Имаме
едни 50%, които по принцип не гласуват, така да кажем, при 40 и няколко процента очаквана активност, които може пък да взема да се активизират. ДПС откраднаха слогана на Солидарна България. Време е за хората беше слогана, с който всъщност тръгна Ваня Григорова. И времето за хората и говоренето за хората и обикалянето от врата по клубове, по места, по региони. Това е кампанията на Ваня Григорова, но тя обикаля всички райони, за разлика от ДПС, които си обикалят на регионален принцип регионалните лидери, докато тя се опитва да обиколи цялата страна. Това са двете кампании, които са сходни по начина на контакт с хората. С това абсолютно съм съгласен. Тя много добре го описа. ГЕРБ също имат много силна кампания. Те повтарят това, което направиха на местните избори. Мисля, че е добрата стратегия. Няма да се изненадам, ако Бургас, Търново, Враца, Монтана отново спечелят, и то по много убедителен начин, заложиха на силни, добре разпознаваеми местни хора. Не изпратиха пионки, не казаха трябва да намерим място и работно място на този или на онзи от нашите лидери, а номинираха много силни на втора, трета, четвърта позиция хората, които са такива, които биха дръпнали допълнителни гласове, са добре разпознаваеми местни личности, което е много важно като кампания. Единството, което не бих се съгласил, е за в морален ступор се поставиха сами Продължаваме промяната. Даже аз мисля, че с пиара, който правят, се опитват да се самоубият. Значи, няма нищо по-грозно от това, което те направиха в световната. Няма такава практика. Не можеш да слагаш карикатури по този начин на билбордове. Не можеш да слагаш себе си със своя номер с чужди кандидати. Значи, това е ясно нарушение на избирателния кодекс. Ясно на морал. Страна на кампанията, да, ясно. Значи, това е. Значи, това е. Това е нещо абсолютно. Абсолютно недопустимо. Значи, те, ако ние сме до сега сме смятали, че те са умните, красивите, моралните, те се самоубиха допълнително. Отвъд изтеклите записи, от всичко друго. Това просто не се прави така. Освен това означава, че те нямат политически опит, така добро наблюдение на какво се случва в България. Никой, който прави черен пиар в България, до сега не е печелил избори. Когато правеха черен пиар срещу Георги Първанов, изведнъж хората забраха, че той има докторска степен. Грубо казвам, а така се оказа. Никой не беше чувал, че той е правил докторат. Изписаха му очи. Когато правиха черен пиар срещу Плевнелиев, изведнъж той стана. Значи, до сега в България винаги е било така. Да, нападате, оклеветявате, показват някакви неща с тебе, но хората някакси почват по-скоро дори да симпатизират. А когато си така затънал в глупостта, която си направил, и онзи ден снимката, която беше пуснал Кирил Петков сам от балкона си, нали, с иронията, сбъркали сте, кажете извинете, подведахме се, сбъркахме. Не можеш да продължаваш да кажеш, да се въртиш около този билборд и да кажеш, голяма гордост е, айде тогава този билборд. Да, не се прави така. Не е морално, не е красиво, просто не е допустимо. Никой ден покани на публичен дебат Борисов по отношение на тази сюжетна линия за билборда. Имаме ли нужда от такъв дебат? Принципно има нужда от лидерски дебат, въпреки че ние традиционно сме правили изследвания към кои елементи от предизборната кампания избирателите проявяват най-висок интерес. И тези данни не се променят особено във времето. Това са доста устойчиви нагласи. Като цяло по-висок интерес, като казвам по-висок, имам предвид нещо около 60 и дори нагоре процента, регистрираме интерес към мерките, които се вземат от страна на Министерството на вътрешните работи и на ЦИК, за да се гарантира честността на вота. Колкото и да е парадоксално, това е един от елементите в кампанията, към които има най-висок интерес. Друг елемент, който предизвиква така по-отчетлив интерес, е имената, които намират място в кандидатските листи. И едва след това идват вече дебатите между лидерите. С малко по-нисък интерес са отделните медийни участия на кандидатите на политическите сили. Но има като цяло, има интерес
към това да се случи един лидерски дебат. Проблемът е обаче как се случва. И от това, което се наблюдава поне в рамките на тази кампания, когато се събират водачите, да кажем, от различните политически сили да дискутират по определени теми, ние виждаме нещо базисно, което ни тревожи. Липсва уважението към опонента. Уважението към другия човек, който е седнал. Говорят един върху друг, прекъсват се. Много явно невъзпитание, арогантно, на границата на обидата. Разменят се изключително остри думи. И тук трябва да идва момента да заговорим за доверието. Как очакваш ти от избирателя да има доверие към теб, след като ти през цялото време си очернял опонента си и си го наричал с най-грозни думи и си показал неуважение към него? Как после ти изискваш обратно? Чисто монета ли обаче това съждение? И след това влизаш в коалиция. Значи, това беше предното самоубийство, нали, на Продължаваме промяната. Значи, ти казваш колко е лош, какви са мафия, какво... И накрая кажеш, обаче все пак ще управляваме заедно. Значи има такива неща, когато се опитам да обясним... Те ГЕРБ имат сходно поведение в някакъв смисъл. Да, има известна реципа. Защото Асен Василев, какъв финансов министър и така нататък и така нататък. Въпросът е тези партии, които в момента позиционират тези твърди, дебели, червени линии, дали няма да ги преодолеят отново след изборите. Ние сме държава на историческите компромиси, но това обяснява и защо дебатите биват подценявани в известна степен, защото при дебати се разменят всякакви реплики, казват се всякакви остри неща. Защото подкрепата им беше взаимна. Слага се червени линии всякакви, след което виждаме, че няма значение какво говорят. Това, което правят, е съвсем различно. Така че много е важно да се види какво се... За избирателите искам да продължим, понеже вие казвате избирателите как ще повярват, когато слушат подобно общуване между политиците в телевизионни формати, не само помежду си като риторика. Аз обаче се чудя дали това не се ползва позитивно от партиите, насочено към твърдите им ядра. Това не ги ли допълнително мотивира, за да опазят твърдото си ядро? Друг е въпрос, какво става с периферията, не с 30%, за които спомена доцент Пампоров? Нахъсването на електората на принципа на фенството по принцип е нещо много, много опасно, защото това нахъсване вече започва да работи по едни други механизми, които в социалните науки ги определяме като механизмите на тълпата по-скоро. Исках да кажа, че когато ти насаждаш едно базисно неуважение, няма как после да се изненадваш от това, че избирателя не те уважава. Когато даваме за пример стабилни и работещи институции от западен тип, трябва да припомним, че там, когато се изправят един срещу друг опонентите, там всеки гледа да засвидетелства колкото може по-голямо уважение към другия. Никога не си позволяваш. И там колкото по-добър си в играта да демонстрираш колко добре си възпитан и какво уважение проявяваш, толкова повече вадиш дивиденти. Тук сме свидетели на обратното. Колкото може по-грубо, по-персонално, по-адхоминем да удариш, толкова по-така като че ли силен ефект предизвикваш. И тук искам да обърна внимание на персоналните измерения в тази кампания. Защото аз мисля, че стратегията, която отделните партийни субекти са си направили, за да могат все пак евентуално в един бъдещ момент да седнат отново на масата на преговорите, са една такава персонификация. Сякаш ти отправяш хули, но не към политическия субект, с който ще влезеш потенциално в преговори, адресираш персонално към някакъв човек и казваш, ако него го няма, то тогава може би ние ще можем. Това е някакво изключително заблуждаващо и порочно като поведение. Заблуждаващо и избирателя, защото създава една такава, лъжовна причинно-следствена верига. Не е проблема персонално.
Или ако, да кажем, ГЕРБ е лидерска партия, не може ти да искаш отстраняването на лидера и да очакваш, че това нещо ще се случи в бъдеще. А по отношение на визуалната кампания... Да, ориентирайте се. По отношение на визуалната кампания на Продължаваме промяната, Демократична България, наистина използването на карикатурите и на така наречените мемета като жанр е никак не е безпроблемно и рискува да се върне като бумеранг. То може да наистина да се окаже... Особено, когато бъдат направени на билборд. Карикатурите са нормална практика. В някакви издания или някъде, или в мемета, дори и това, нали, това е, да приемем, че е нормално. Но на билбордове, когато започнеш да произвеждаш и да поръчваш такива неща, това вече минава границата наистина на приличието, но говорейки си за доверието. Затова казах, че аз лично очаквам ГЕРБ да имат още по-висок резултат. Тази разлика още дори да нарасне, защото наистина е много важно за хората кой ще им свърши работа. Битката за второто място ли е така, както видяхме в последната социология, която излезе? Зависи дали ДПС искат да го спечелят. Значи, те имат те имат пълен потенциал в момента да спечелят второто място, но въпросът е дали искат да го спечелят и дали, или ще се опитят на някои места. Ние виждаме такива кампании и сме виждали такива кампании на места, които контролират, да отстъпят на друга партия гласове, които по принцип биха могли да отидат за тях. Но за разлика от предходните кампании и турове, които гледахме и които бяха насочени към хората в Европа, сега ДПС се върна обратно към малките села. Може да видите концерти в села, буквално, и то на известни така изпълнители от поп-фолк жанра. Нещо, което предните 2-3 години ДПС беше излязло. Там кампанията беше към онези, които са в чужбина. Сега кампанията е към тези, които са, към тези, които са тук. Дали защото за евроизборите гласовете от Турция няма да играят роля и не могат да играят роля, а те искат и там да имат добро представителство. Не знам каква е причината, но аз самия за себе си виждам различна стратегия този път. Но техният електорат е достатъчно мобилизиран. Финални думи, ние като опитни анализатори все пак не трябва да допускаме възможността така наречения челен лебед да прелети в последните дни, защото кампаниите от последните години показва, че ако има нещо, което така създава сътресение, би могло да повлияе на резултата, обикновено се случва в последните дни на кампанията, а те предстоят. То се пази за финала, да. Концерти на Орлов мост обръщат понякога... Да, това би могло да повлияе. Да, концерти на Орлов понякога обръщат избори. Да видим какво ни се очаква през следващата седмица решителна. Благодаря ви още веднъж за този разговор, за този анализ. Ще ви очаквам след 9 юни, когато всъщност вече ще има върху какво конкретно да правим различните конфигурации, да правим равносметка за тези избори. А сега, уважаеми зрители, една кратка рекламна пауза и веднага след това ще си говорим за доходи и разходи. Пламен Димитров, президентът на КНСБ, за спешните задачи след изборите.